Малко или много са 10 години? Ако питаме експертите по евроинтеграция, те ще кажат, че 10 години са само началото на членството на България в Европейския съюз и така нататък. Добре, а ако се обърнем към истинските експерти, децата родени преди 10 години, децата връстници на присъединяването ни към Европейския съюз, децата израснали в България като част от Европа, нека ги попитаме –